Как попаднахте в интелект и какво ви вдъхнови да станете част от нашия екип? Съдба. Оказа се, че Ваня отваря нов офис на първия етаж в сградата, в която живеех с нашите. И баща ми беше домоуправител и ме попита дали не искам да преподавам. Съответно аз казах ми, що пък не, да пробваме. Имаше ли конкретен момент или човек, който ви вдъхнови да се присъедините към нас? Имаше конкретен момент и човек. Ваня първо, естествено, на първо място, но след това и Ива, която, за съжаление, вече физически не е с нас, но пък духом никога няма да си тръгне. Има ли нещо специално, което ви кара да се чувствате горди и удовлетворени всеки ден? Успехите на всички учащи. Има страшно много хора, които променят живота си след научаване на езика. Заминават за Италия, нещо, което им е било мечта. Започват нова работа, осъществяват мечтите си като цяло. Как бихте описали атмосферата в интелект? Атмосферата е жестока, ние си я правим жестока. Супер забавно е, винаги има шеги, винаги има нещо, за което да се хванем, да се смеем, дори в най-тежките мигове. А за съжаление, последните месеци имахме доста тежки мигове. Какво смятате за най-уникалното предимство на школата? Най-уникалното предимство на школата, това е екипа. Защото екипа всъщност позволява нещата да се случват и показва на хората, че сме различни. Това, което беше преди, старите приеми, да седиш на един стол, да слушаш внимателно само единствено какво обяснява преподавател, изобщо да не смееш да се противопоставиш или да зададеш въпрос, вече не съществуват. Напротив, ние имаме диалог през цялото време. Всички преподаватели гледаме, освен всичко останало, да сме приятели с курсистите и да им помагаме по време на пътя, а не да им обясняваме как те без нас няма да могат да преживеят. Какво е най-голямото предизвикателство в работата ви? Най-голямото предизвикателство е факта, че повечето хора си мислят, че един език може да бъде научен за определено време. И най-обичан въпроса, окей, ти за колко време проговори или ти за колко време започна да се справяш свободно с италианския. Няма дедлайн, няма краен вариант, в който ти да кажеш, окей, аз научих език и повече няма да се самоусъвършенствам. До ден днешен непрестанно уча, за да мога да съм адекватна и да давам най-доброто на клиентите, на което съм способна.